Здравейте! Аз всъщност си мисля, че тая лекция изнесаха другите. Валентино Торенда каза третото почукване. Това е рака. Мартина преди мен станете цялостни, тогава няма да боледувате и сте си изградили антирак стратегията. Росмари напомни, че всички сме магиосници, който добре играе играта на магиосника в живота си, не боледува. Така че ние просто днес само надграждаме и всеки намира своя лъч, по който да тръгне от утре. Много съм щастлива, че в България съществува от няколко месеца Общество по интегративна медицина. Европейска интегративна медицина в България, чието скромен председател съм. Каня ви. Има възможност за лично участие. Накрая последния слайд, до който ще препускаме много бързо, ви дава възможност да влизате онлайн и да видите условията за участие. Като организация или като единици. Избрах темата антирак, защото тя е символ на страха на днешното човечество, защото звучи като камбанен звън, като сриване на свободата. Антирак е истинската същност на живота ни, ако поемете по правилния път. Път към себе си всъщност. От гледна точка на триединството не можем да бъдем изчерпателни по никакъв начин тук и сега. Само ви загатвам отделни детайли от стратегията антирак. Вие ще си ги развивате. Така или иначе се налага да говорим много за стреса, който се родее с думата страх. Нали така, като работим с думичките? Страх и стрес са нещо съвсем почти едно и също. И това е в основата на всичко, което ни руши. Защото ние сме част от общата вселенска екология, ако мога така да се изразя. Нашата вътрешна екология е част от всичко, което съществува. И когато всичко, което съществува, съществува, защото там цари ред, а в нас цари безредие, тогава сме болни. Когато сме безусловната любов, казаха го всички до тук, поне които аз чух, сме цялостни и не боледуваме, рака всъщност е отсъствие точно това. Ето вижте разликата между клетките. Можете да търсите, ако искате, в интернет визии. Ето има и такава литература, която силно ви препоръчвам, защото не може да бъде човек свободен в матрицата. Ако искате антирак стратегия, трябва да излезете от матрицата. Тук са хора, които поне с единия крак са вън. И нещо, в което се убедих в процеса на практиката, са думите на този пророк Осия. И това важи изцяло за нас днес. Народа ми погива, защото не му достига знание. Моя народ сте вие, без да се изживеем въобще като пророк. И мисля, че трябва да тръгваме от невежеството като отправна гледна точка. Не позволявайте да ви обясняват, че има нелечими заболявания. Не си го причинявайте. Няма нищо нелечимо. За съжаление обаче, това, което наричате здравеопазване, защото ни научиха да се държим със себе си като хладилници или изобщо някакъв уред, който чака да се развали и да отиде някой да го поправи, а ние не сме това. Влизате в системата, която на завършване на медицина успях да проумея каква е. Тя е опазване от здраве. Когато кажете здравеопазване, независимо какво си мислите, вие назовавате това. Това особено важи за рака. Разбира се, че изобщо не ви казвам нещо ново, когато обяснявам кой е на дъното на всичко, нали така? Ако случайно някой пък не знае, чудесно, дали сме му нова идея, но тя е стара от доста години. Ето, например, тук онколога вика, дай ми имунната система или ще убия. И аз всъщност стигнах до идеята да правим обща национална семинарна стратегия антирак, която ще започне най-късно до година в началото, защото видях, че хората умират от химио и лъчевъздействие, на което не знам, що викат терапия, а не от самия рак. Така че ние имаме една позиция на всеобщо невежество, абсолютна безотговорност, всеки чака някой да го излекува, и лъжа за нелечими болести. А ето един светъл човек, вижте как
излъчва енергия и светлина, един от многото, един от стотиците лекари по света, който ви казва, че рака е лечим и всъщност е третото почукване на Валио, призив за събуждане. До тогава имало още две и сте ги изпуснали. Малко цифри. Аз свикнах първо да ви плаша, а после да ви успокоявам. Но това са наистина едни много драстични числа, дано да не пречи на някой да ги вижда. Не бих искала да спомогнем да стигнем до 2300 с тези милиони. Всеки един от вас участва в антирак стратегията, на всички останали, защото сме една цялост. Така че който в момента не се е докоснал до заболяването със свой близък или друг страдащ, няма никакво значение. Не искам младите жени да изглеждат като тази. Не е достойно. Ето и структурата на заболяванията, за да има малко статистика, която е задължителна за всяка сериозна научна изява. Но ние не сме статистика, ние сме тяло, душа и дух. А се ни превърнали в неподозиращи жертви. На стратегия, която носи печалби и на стратегия, която е решила да не преподава в университетите по медицина изобщо това, че човек е система, част от общата вселена и като такава той е вътрешно склонен към самоизцеление. Една малка скоба, когато аз започнах да работя като аспирант в Академия на науките по причина на това, че разбрах, че не съм лекар, защото не съм обучавана за такъв и не мога да работя с хора, защото ще ги убия. И отидах да се занимавам с плъхове, на които все пак пях песни, докато работех с тях, извинявах им се всеки ден и реших, че кармата става малко по-малка. И тогава изведнъж забелязах, че мозъка на плъховете, увреден собственоръчно от мене, за 10 дена прилагане на билки се възстановява 100%. Нещо, което е пълно отрицание на научната догма до момента. Говорим за 86-7-8 година. Всичко, както дървото се разлиства, така и в нас всичко се разлиства, увяхва, разлага се, разцъфва отново, расте, дава плод. Така че, ако искате да вярвате в себе си, трябва на първо място да вярвате, че всичко е преходно и вие сте самоизцелителна система. Нали четете тук малките буквички? Получавам ли работата? Залових всички дилъри. Абе, това бяха лекари, бе, идиот такъв. Следващия път стреля и по билкарите. Говорят ви също така, че ако баба ви е умрела от рак, ще умрете и вие. Защото има генетика. Сега обаче от 40 години има епигенетика, от гръцки в превод, значи надграждане на генетиката. И, за съжаление, не може да се извините с баба си. Сега вече влизам в ролята на лошия полицай. Значи не може да се извините с гените си. Трябва да понесете отговорността, да отключвате и заключвате собствените си гени, защото така или иначе го правите. Поне да го знаете и да внимавате. Това е наука, която показва как начинът на живот влияе върху генетичната информация и как може да имате всякакъв онкоген, който през цялото време да стои затворен. Може да имате 200 такива и те да не се отключат и може да има един единствен и с начина си на мислене и действие да го провокират. Това, което ви каза Мартина, ще го припомним накрая. Да стоите стабилно на собствените си крака и да мислите, че вие сте центъра на живота си в най-добрия смисъл, е първият епигенетичен фактор, който е добър и позитивен. Да се грижите за себе си, да обичате себе си, като част от общото ни семейство. Всички фактори на средата ще ги изредим набързо, тези, които могат да отключат ген, който не е с добра информация. Ето един чудесен интернет Google Images слайд, който ви показва какво представлява активирането на гена и как можете да го заключите. Аз имам такъв личен опит. Аз съм с ген за хипертонична болест от майка ми. И на 24 години в една стресова ситуация в Института по ендокринология изведнъж започна да ми става много лошо. И последното, за което се сетих, е кръвното, защото аз винаги съм била с 90 на 60. И в един момент една колежка ме натисна буквално на стола да ми го измери и се оказа, че е 160 на 100. Това, което направих е под точка А, край на стреса, напуснах института. Под точка Б попитах една баба как се лекува кръвно, така дъвчи здравец. И освен това
последния пациент в института ми подари карта за плуване безплатно. Юпи! И без това няма да получавам заплата, след като не работя. Ми ще си плувам безплатно, ще дъвча здравец, почнах да играя на гимнастика и готово. Сега съм на 58. Колко бяха годините между 24 и 58, никога не съм дигала кръвна. Всички в рода ми изпогиват от инсулти. Какво се случва, за да се получи някакъв тумор? Това е един много дълъг процес. Много време сме загубили, докато стигнем до там. А лечението не е в неговото отстраняване, освен това. Тук сме, за да разсеем поне част от заблудите. Разбира се, че това изречение на мене най-ми харесва, затова съм ви го написала. Епигенетичните промени, начина ви на живота определя рака, а не непременно гена. И основният епигенетичен фактор, който на всички нива в живота ни руши, това е стрес. Идеята на този семинар е в крайна сметка да станете хора неподвластни на стрес. Какво прави обаче стрес? За да решите твърдо да го игнорирате, трябва да знаете защо вреди. Откъде идва? Имаме най-основно два вида стрес. Екологичен, който аз наричам петролен, и психологически. Давате ли си сметка, че ако сте обути в ликра, всъщност сте обути в петрол? Пиете вода и сега ще пия. И ще попия няколко там милимунди, както викат малките деца, бисфенил А, на здраве. Абсолютно неминуемо. Няма спасение от пластмасата. Изобщо, когато човек е вътре в една къща, не може да опише как изглежда отвънка и ние сме в тази ситуация. А това излезте отвънка сега и виждате как всичко е петрол. И това е един глобален планетарен екострес. Тук важи правилото: на болна планета здрави хора не могат да виреят. Абсолютно. Първият стрес. Човек е слънце, а въобще не му пука. Колко от вас посрещат изгрева? О, пак много добра бройка. А залеза, защото там енергията е друга. Обърнете внимание на Слънцето и на Луната. Ние сме толкова планетарно заложени и толкова сме свързани с Слънцето, че дали си имаме слънчев сплит. Цял, голям. Това е 90% от жизнената ви сила. Това е първата ви антирак идея. Надявам се от утре. Дехидратация. Тук съм с една много скъпа приятелка. Аз ходих точно 15 пъти до тоалетната, тя не веднъж. Що? Каква е разликата? Тя не пие вода, аз пия. От кога? От 42-та си година. Обаче. Просто си бях една ходеща камила, каквито са голяма част от хората в момента. Имах хиляди симптоми, но понеже съм отличничка в университета, не мислех, че са свързани с нещо, което там не съм научила. В университетите по медицина не се казват умните неща, умишлено. Трябва да ги откриваме сами, а ние учим толкова много неща, че нямаме време за откривателство. И когато произнасяте думата лекар, грешите. Нали се разбрахме, че сме дилъри? Внимавайте от утре. Точните думички ви каза Росмар. Лекар се става след университета при третото почукване. Иначе не може. Четете, надявам се, през главата ми, за да става по-бързо. Хроничната интоксикация. Кога започва да се интоксикира един човек? Ясно съм го написала, нали? В корема на майка си. Вижте какви деца раждаме. С по стотици токсини. И след това, какво правим в университета, в болницата? Първото, което правим с децата, какво правим? Вакцинираме. Директно в мозъка, в невроните, живак и алумини. Някои сме умни, да? Моята голямата е вакцинирана до някъде, малката не е влизала в поликлиника и първото влизане беше за там медицинско, за шофьорски курс. И аз стигах с нещо, тя не знаеш къде отиде, какво направи. Такива деца искам да раждате вие, младите, те си тук. Като чуят думата поликлиника, да викат на какъв език това? По-бе, това ни трябва. Внимавайте се с радиоактивните излъчвания. Не заспивайте с любимото същество, с сродната душа, с която се свързвате с GSM и вече 45 минути си обяснявате
какви хубости ще се случват от тук нататък. Защото 500 пъти нарасна рака на очите междувременно. Докато ние се обучаваме да се чуваме по мобилните си телефони, срутването, стреса, радиационния расте и не руши. Другото, което ни липсва в главичките, а и, за съжаление, мои колеги обясняват на всеослушание как плодовете и зеленчуците носят всички минерали и витамини, които ни трябват. Да, ако растяха на почва на друга планета. В България, например, имаме един такъв ритуал да си горим стърнищата. Ужас! На 15 см отдолу микроорганизмите, които са артисали след химическото торение, искам да кажа, мутирали и оцеляли някакси, умират. Безобразно е това. Препоръчвам ви тази книга. Тази красавица Мира на 30 години от прекрасното си клетъчно хранене имала скелет на 80 годишна старица. Рака за сега не може да й го припишем, но пък една остеопороза страховита. Що? Живее насред Нью-Йорк, занимава се с мениджмънт, работи жената. Приоритетите не стига, тя работи. Останалото е между другото. Храненето, както и за нас. А когато една клетка е гладна, тя е готова да се разболее. И е част от съпричастността на онкогенезиса, което означава зараждане на рак. Това е на английски, ма всички го разбираме. Само една единствена недостатъчност, на един единствен от многото десетки микроелементи, които ни трябват, за да сме здрави и клетката да живее пълноценно. Желязото, ако го няма, вече може да си представите, че ни чака смъртна опасност. Освен това, тая книга ви я препоръчвам, защото ще разберете, че не може да консумирате хранителни добавки и така просто. И те са съставени от 2-3 неща и да се конкурират помежду си и да предизвикват по-големи дефицити, отколкото ползи. Това е една много сложна наука и трябва да се внимава. Празните калории. Доктор Джейсън Калтън и Мира Калтън, издателството е Кръгозор. Ето още част от буклуците и това, което искам да проумеем днеска. В крайна сметка в нашето тяло има иерархия от интелигентни системи, работещи съвкупно. Една от тях е генома, гените. Гена не допуска храна, която някой измисъл, за да печели просто така, като маргарина, да речем, и го отхвърля чрез автоимунен процес. Гена е винаги на GSM-а с имунната система. В момента, в който издете буклук, ало, Иван яде буклук, имунната вика, знам, сутринта яде баница, аз направих антитела срещу баница, сега ще направя срещу пица, не бой се, нали знаеш, аз винаги правя антитела, престани да ме тормозиш, аз съм винаги в бойна готовност. И така. И ние всичките всъщност сме си нарушили клетъчния метаболизъм и сме предизвикали едни трайни възпалителни промени. Ето с тази прекрасна храничка и с тия прекрасни бутилчици. Вие четете, аз акцентирам върху това, което забелязвам, че и в науката не е акцентирано, като последното дет нарочно го дадах с големи буквички. Непрекъснато се яде лен, забелязвам. Ленени брашна, ленени семена, ленени олия. Не дейте, защото омега-6 вече е 40 пъти близо по-голям състава на храната ни, отколкото ни се иска. Принципно, средностатистически. От 1 към 1 към 1 към 40 имаме повече омега-6. Когато сте възпалени, вие сте такива от първата попара на баба ви, омега-6 актуализира това възпаление, поддържа го, асистира му, помага му, а възпаление и рак са първи братовчери. Още малко на тема хранене, още една книга, заглавието личи ясно, Пшеницата маскирания убиец. Много важна книга, много сериозен проблем. Ние ядем изключително това, дори от гледна точка, че е най-евтино. А всъщност това не е оная пшеница, която Бог е дал на тази планета и те са били само 3 тревички, пшенични треви се наричат. И в българския епос има как поляга пшеницата, като косите на росмар и така се растила. Да, ама трудно се жъне. Дава малко реколта. Трябва да подобрим. И от 1943 година на миналия век подобрението тече до степен да има 25 000 вида пшеница, нищо общо с оная, която гена приема спокойно и не свирка на имунната система, отрежи го това. Това е първия проблем,
който залагаме, след като сме се родили вече интоксикирани и вакцинирани. Възпалението от първата попара и първите бисквитки. Зими, баба, зими, зими! Зими да тръкаш винчетата, зими, мало бисквитка! И оттам до късна възраст това само расте. Расте и се надгражда автоимунното възпаление, изчерпват се минералите, ние сме в състояние на ацидоза, няма храна, която да подкиселява организма повече от зърнената. Тая велика фраза не важи вече, хляб наш насъщен. Просто забравете. Ние имаме една много сериозно нарушена чревна екология, което не означава само, че ни липсват полезни чревни бактерии, а че имаме една постоянно хронично нарушена чревна пропускливост. А чревната бариера е много важна, за да не се алергизираме. Да няма в тялото сигнали врагове, стреляйте! А сега тази чревна бариера е нарушена още от детството. И тази нарушена чревна пропускливост е на база нови пшенични сортове. Изцяло. Трябва да се грижите много за чревната екология. Погледнете тези черва и малко абстрактно мислене ще помоля да включите. Не ви ли напомня малко на... Какво ви напомня? На мене ми напомня на мозъчни гънки. Дали не съм много изчанчена в въображението си? Това е първия ви мозък. Да ги броим отдолу от земята, която ни храни с енергията си. Първи мозък червата, втори сърцето, трети в кутията. Има една прекрасна моя колежка, която се е уредила с дете аутист, което е провокирало да създаде GAPS diet. Лекуваме мозъка и психичното развитие на децата драстично се подобрява чрез правилно хранене. Доктор Наташа Кембъл Макбрайт и The GAPS Diet може да я намерите и на български, и на английски. Ще кажете, тая пася. Къде го фана рака, къде стигна до тичането? Цифри. 45% по-голям риск от рецидив на рака на дебелото черво, който е изключително чест, когато си лежите по дивана. Сега трябва да станем много научни, защото аз, тук разни общества, пък академии на науките, трябва да има малко понятия, дето са така много страховити. Този човек е наистина уникален учен. Може да го класирам само до нашия българин, за който бас държа, че никой не е чувал, доктор Георги Станков, който направи 1600 страници Универсалния закон на Вселената. И това е преди 15 години още. Рупърт Шелдрейк описа общото ни морфогенетично биополе. Ние всички резонираме в едно общо поле, което от планетите стига до всяка клетка, до ядрото на клетката, до гена. Всяка клетка се движи и вибрира. И ако има дисхармония в полето, вижте как изглеждаме всъщност. Организацията ни, формата ни, функцията ни страда. Трябва да имаме симетрично, хармонично, резониращо с всички околни морфогенетично биополе. Какво става, ако там се акумулират деформации? Ако според това, което ви разказа Росмари, от страх привличате негативи? Започва онкопроцес много често. Говорим за кармичност на рака. Рака е почти 100% кармично заболяване. Родово кармично. И ако трябва да обобщим, имаме възможност, макар и не до там прецизно, онкологичното състояние. Правилният термин не е рак болест, а състояние. Ще видите на какво е състояние след малко. Е резултат от съвпадение на кармично програмиране и общо нарушаване поради различни видове стрес, които кумулираме едновременно в себе си. Нарушаване на енергетиката и биохимизма. Втория болестотворен фактор, психологическия стрес, на който сами сме си автори, води до дисбаланс в една система, която много нашумя и обяснявахме дори при Гала, ПНЕИ. Психика, нервна, ендокринна, имунна. Имунна! Тази, която трябва да каже, тая клетка каква беше? Не, реже я, махам я. Имунната система, която ви прави ежедневна, не ежечасна антирак профилактика, трябва да бъде в час.
Има ли психичен стрес? Тя не е. Затова и децата ви в детските градини почват да боледуват. Защото са в стрес. А не, защото там има една кофа вируси, специално за Иванчо и Марийка, зад вратата. Просто стреса веднага удря имунната система. Нарушена метаболитна адаптация, всяка една клетка разбира за стреса. И моля ви се, под стрес не разбирам смърт. Давам винаги пример с моята баба, която чакаше 5 години любимия ѝ син да се завърне от провинцията, където работеше по разпределение. 63-та година, 5 юли, около обед. Обажда се моя скъп Войчо, светла му памет, и казва на майка си, че е спечелил конкурс в София. В 3 часа инсулт на бабата, така и не видя сина си, и след 24 часа почина. Всяко едно силно колебателно движение на емоционалното тяло е стрес. Затова наистина говорят за това състояние на пълно спокойствие. Каквото и да стане, ние сме това. Препоръчвам тук молитвата на оптинските старци. Ако някой е чувал, ако не, в интернет влизате. Молитва на оптинските старци по време на гоненията. Господи, дай ми с душевно спокойствие да посрещам всичко, което ще ми донесе настъпващия ден. През всеки миг и час на този ден, моля те ме, наставлявай да не забравям, че каквото и да ми се случи, каквито и непредвидени обстоятелства да възникнат, всичко е изпратено от тебе. Ето до какво води стрес. Там горе и рака, думичката е канцер, ама и другите хубави неща. Какво се причиняваме само? От това, че не сме в синхрон с себе си и с околността. Ето един, който се е синхронизирал по неволя. Изпитвам невероятно възхищение и уважение към това същество. Мисля, че още физическо присъствие. Много се надявам да успеем чрез обществото да го довлечем в България. Застрелват сина му и доктор Хамер развива рак на тестисите, а жена му на панкреаса. А той самия е онколог. Това е ирония на съдбата, нали? Просто защото през него Бог трябва да ни даде една уникална антирак стратегия. Този човек дори е съден и лежал в затвора 3 години, защото има 6000 излекувани. Благодарение на това, че е разбрал, и то като учен лекар, какво се случва, когато човек изпадне в такава остра стресова ситуация. СЗО обаче не е съгласна, че рака и стрес имат нещо общо. Затова пък аз ви цитирам нещо, което също много харесвам и препоръчвам, да практикувате лечебния код. Просто защото ни в България все за всичко, дори и моите пациенти питат: тия лекарства, де че ми ги дадеш, скъпи ли са? Казвам, зависи за какви лекарства си готов. Молитвата, която съм ти дала в файл номер 4, ще не струва пари. Въпросът е дали си готов да резонираш това състояние. Ние на Земята се опитаме нещо да правим, а номер е да бъдем в съответното състояние. Когато го прочетах за първи път, нищо не разбрах. Една умна книга, Разговори с Бога, първа част. Така че ето една практика, която на квантово ниво изчиства стреса от всяка ваша клетка. Защо стрес е в клетките? Защото сме вода, а водата програмира. Ако не сме вода, няма сме това, което сме. Всъщност, доктор Хамер, изследвайки много хора, над 40 000 случаи по документи изследвал, достига до това, че всъщност рака е или осъзнат, или неосъзнат стрес и всички промени, които следват от това. Като има една връзка между типа стрес, мозъчната област, която почва да резонира с стреса, и органа в тялото, който ще се разболее от рак. И това може да бъде точно предсказано, ако човек се запознае с тази уникална теория. Какъв строен научен план постига той? В памет на сина си Дирк въвежда понятието Дирк-Хамер синдром и формулира този тъй наречен железен закон на рака. Започва винаги след брутален шок, остър конфликт или активиране на клетъчната памет за нещо, което се е случило отдавна. И някакво събитие сега го провокира, без вие може да направите връзката изобщо. Може някъде далеч до 3-годишната ви възраст, когато имаме само неосъзнати преживявания, да има нещо, което да се свърже с сегашно събитие, да се активира,
този стрес в момента. Това е много интересно и аз вече го загатнах. Рака има два плана. Мозъчен и органов. Преди да имате тумор на панкреаса, нещо се е случило в мозъка и с най-обикновени томографии доктор Хамер го доказва. Ето го. Ето го огнището тук, стресовото. И понеже еволюционно това място на мозъка, защото ние имаме мозък на рептилии и мозък на птици, както знаете, еволюционно няколко мозъка тук са наместени. И в еволюционен план тъканите в тялото също са с различна програма и вече, в зависимост от това стреса, какво е задвижил, в коя мозъчна област, съответно ще трябва бял дроб, черен дроб, панкреас. Сега, другите фактори, които ние наричаме епигенетични при днешната среща, доктор Хамер по никакъв начин не ги отрича. Аз искам да наблегна специално на тая физиономия, която, слава Богу, тук днес не виждам, но всички виждаме наоколо. Дори вече се притеснявам да се пошегувам някъде в магазин, защото ме гледат тая каква е, бе? Да, обаче киселото ни настроение, киселите ни мисли най-малкото подкиселяват тъканите и то за мигове. А в една ацидоза и рака и всичко негативно цъфти и процъфтява. Не случайно говорим за триединство на тяло, душа и дух. Всичко влияе автоматично и веднага върху всичко. Освен това, което също е изключително тревожно в официалната медицина е, че първата задача на колегата, който ще се занимава с онкоболния, е да му каже, че това е нелечимо, че му стават 2 месеца. Аз после накрая ще ви демонстрирам един, дето нищо не му ставаше, даже и 2 месеца не са му давали, който сега тречи по планините и аз освен да му завиждам благородно, друго не мога да направя. Много внимавайте да бъдете селективни спрямо информацията, която получавате. Рака наистина е синоним на страх и аз съм имала случай да падна на колене в кабинета си пред колежка, умишлено да преиграя ситуацията, за да я моля да не отиде на химиовъздействие, защото в нейния случай изобщо не се налагаше, а там щеше да отиде от какво? От страх, разбира се. За да не излезе от матрицата. Защото всички го правили. Една пък я карах да си остави бижутата и палтото, понеже тя казаха ми, аз накрая викам, чак сега ще ти кажа нещо. Нямах ни тук палтото, я пръстенчетата, и пръстенчетата. И тя така ме гледа, викам, я да видя, хайде до белето няма да стигаме, че нямаме време. Тичай бързо, блока има 15 етажа и скачай. Защо не го правиш, бе, нали ти казвам? До сега другите ти казваха и ти го правиш. Много внимавайте с казването. Това е за колегите ми. Аз мисля, че в залата, поне знам сигурно, че една колежка си говорихме. Това е сложничко за вас. Има 100 начина да се свърже стреса през клетъчните процеси с началото на рак. И понеже това ще бъде оставено в интернет, аз държа на някакъв сайт, това е за вас, аз го знам. Сега почвам да уча, и дет не знам за до година, ама това е за вас. Така че може да го намирате, да четете, да си правите справки. Не искам авторски права, няма да го издавам за пари. Просто искам да го знаете. Но от стрес по най-различни начини може да стигнеш до разстроена клетъчна комуникация, а всъщност раковата клетка каква е? Бе, не ми приказвайте вие наоколо, бога. Аз си раста тук, ще ям за ваша сметка, въобще не ми пука, какво искате да си приказваме. И понеже ние самите станахме едни такива затворени, ограничени и некомуникиращи създания, затова и рака процъфтява всъщност. Духовен план, рака е изолация и липса на безусловна любов, както ви казах. Още от патогенезата. Стрес равно на имунен дефицит, готово. Препоръчвам ви книгата "Антирак" на Давид Сървън-Шрайбер, който се интересува от темата по-интимно. Там това е чудесно дадено. Какво означава мишока? Има една мишка с идеална имунна система, инжектира ти зловеща доза ракови клетки и не се разболява от рак. Книгата е наистина уникална. Давид Сървън-Шрайбер, "Антирак", книгата има. Трябва ви здрава имунна система, за което обаче, понеже тя е част от ПНЕИ системата, трябва да внимавате за всичко, което казахме и най-вече за стрес.
Стрес е отделяне на специални хормони, които по каскадата, която е неминуема в нашата клетъчна биохимия, пак стига до разпространение на туморен процес. Това, което виждаме около себе си драстично и очевадно, е затлъстяване на човечеството, така ли? Има и цифри, 62% и малко от възрастното население, над 20% от децата. Затлъстяване равно на възпаление, равно на улесняване на рака. Има няколко вида рак, един от тях е рака на гърдата и там се свързва много пряко статистиката с напълняване и риск от рак. Не просто да запълвам времето, съм сложила туишкенбенце тук. И в крайна сметка, когато говорим за свободни радикали, за антиоксиданти, наистина нещата могат да тръгнат и оттам, в крайна сметка, защото стреса води и до вътреклетъчен оксидативен стрес. Ние сме, в крайна сметка, данъкоплатци за това, че дишаме кислород. Това да правим свободни радикали е чудесна работа. Те имат прекрасна роля в организма. Въпросът е колко. Всичко е въпрос на доза. Количеството определя качеството. Въпросът е да нямате излишък. Да не дерайлира вашата вътрешна антиоксидантна защита. И всъщност една част от ролята на добавките е да я подхранва. Възпалението, скъпи мои. Затова много наблягам на храната, която ни възпалява. Трябва да внимаваме да изчистваме възпалителните процеси. Но понеже живеем в свят, който е аналогов, а не е подчинен на нашата логика, не се възпалявайте от завист, ревност, гневове. Когато дойде такъв пациент и като каже: моето чувство за справедливост, и аз викам: забравих да те посрещна на вратата с една оговорка. Ето едно голямо кошче за боклук и нарочно говори. Трябва да хвърлим две неща. Въпроса как и чувството за справедливост. И да свирнем на нашия отгоре силата да си ги вземе, защото те си негов приоритет. Не се задънвайте с въпроса как. Оставете да са неведоми пътищата Господни и да ви е интересно. Как ще стане? Нека той да е режисьора. И това велико чувство за справедливост, дет ние всичко вечно знаем, това поражда гняв. Гнева издънва черния ви дроб и прави доста други неприятности. Ето възпалението, какви още прекрасности води. И какво може да правим на среща? Това е доктор Алекс Лой, това е прекрасната паневритмия, за която сме забравили, че имаме уникален метод за връзка с природата и Слънцето. Терапията на Бах, която на първия етаж можете да я видите. Да не забравяте, че не може да ставате в 10 сутринта и примерно да искате да нямате запек. А много пъти болестта започва от дебелото черво, само че то е активно между 5 и 7 сутринта, когато се пие вода. Човешкият организъм не се чисти до обед. Извинявам се, че някои колеги са си въобразили такива неща и ви ги казват от екрана. Човешкият организъм се чисти нощем. Дядо Божи не е абдал. Хем да бачкаме, хем да се чистим, а ще дори в повече. Значи, докато спим, се чистим, а трябва да спим. Черният дроб иска да си легнеш най-късно в 11 и то надясно, за да може вече, след като жлъчния мехур го облее с жлъчка, да забачка. И да бачка от 1 до 3 яко, за да ни чисти. Спазвайте циркадността в живота си, ритуалността. Ние това сме загубили. Ритуала живеене. И казваме на тялото: виж сега какво. Значи ти така ще живееш и освен това ще си здраво. Не се получава очевидно. Ето връзката с движението. Даже пораци тук са го дали. Нали, всеки се фиксира в болестта, а не в здравето. Може да намериш за болести всякакви слайдове, за здраве по-малко. Ето тук, тая картинка ще я видите. Когато някой тича, къде намаляват рисковете за рак и къде се увеличават, когато седи и гледа телевизия. Тук там пробутвам някой скъп мой колега, от който съм се учила белки така да се заразите. Този горе, Марк Хайман, има 2 издадени книги. Ултраметаболизъм и ултрапревенция. Чудесни неща може да научите. Слайдът е повече от ясен, а тук е другия доктор Ендрю Уайл, който е може би първият интегративен лекар с такава популярност в Щатите, който прекрасни неща ви учи, да речем медийно постене, да не зяпате телевизия непрекъснато и други хубави работи. Внимавайте за храните много.
Науката нутригеномика дава връзката ген-храна, за който обяснихме вече. Ето и ни прекрасни неща, които може да ядете. Този също ми е много скъп приятел на душата. Дори не съм изпитала нужда лично да му кажа колко много го обичам, защото той някакси трябва да го усеща. България е единствената страна, която прегърна така неговата програма и направи свой собствен български наръчник. А това е голям златен ключ срещу метаболитните пробиви на рака в нас. Това е един от златните ключета на програма Антирак. Храненето в зоната на доктор Сиърс. Разбира се, добавки, отстраняване на скрития клетъчен глад, както казахме, изключително важно. Понеже работя с живи хора, знам кое най-много в крайна сметка ви вълнува. Дали има лекарство? О, да. Проблема обаче, че диагноза и човек далеч не е едно и също нещо. И разсъжденията, това оправи Пешо, ще му оправи мен, са изключително несъстоятелни. Давам лекарства, които са утвърдени вече достатъчно дълго, че наистина помагат да се скрие в физическото тяло процеса. Но Валентин беше брилянтен, който го е слушал и каза, че ако вие не се трансформирате на другите нива, рака ще се върни и той се връща. Или нещо друго идва, което също не е дотам приятно, защото просто когато не си вършим работата тук, като войник на фронта, дезертира ли го отзовават? Даже има съд. При нас съд няма толкова щакно, ни отзовават просто. Искадора е едно антропософско лекарство. За новомина сега ще ви покажа. Това е всъщност НВМН, формула 4 на Руската академия на медицинските науки, но преди това трябва тялото да е нахранено, да има изравнен минерален баланс, което не става слапане на минерали в някакви си там пропорции, става само с солите на шесляр. Просто защото те не са соли вътре, а са само сигнали за отваряне на клетъчните канали. На ниво клетка стреса означава запечатана клетка, затворени клетъчни канали, липса на комуникация. И само солите на шусля, и даже аз там си ги пия цял ден, могат да дадат този сигнал, който да отвори клетката. Клетките ни са като заключени къщи. Нито храната може да влезе, нито буклука да излезе. Добрият хомеопат също може много да ви помогне и то най-вече да израснете, да надраснете, да се трансформирате над състоянието рак. Бях много впечатлена от това, което научих преди 2 седмици в Белград. Заето този колега, за който в България едва ли са чуели 5 човека, доктор Мирко Белянски, който е завършил и е работил в Луи Пастьор института, който е създал чудесни природни лекарства против рак, тъй като Франсуа Митеран боледува от рак на простатата, едното дърво, с което той работи, Пао Перейра, лекува директно рак на простатата, но Митеран се обадил, така да се каже, в последния момент и е починал. Фармацевтичната промишленост се е възползвала и го е съдила. Оправдан е, разбира се, в Страсбург, но това му е коствало рак на самия него. Мирко Белянски е оставил една прекрасна дъщеря и жена, които ръководят изследванията и в американски болници се произвеждат неговите препарати. А ето други безплатни антирак лекарства, напълно утвърдени. От вас си зависи. Защо съм зле с граматиката? Защо съм пренесла думата радост? Забелязвате ли там едно гадно тире? Много съм се изложила. До сега нямаше печатни грешки в слайдовете и сега изведнъж мане едно тире. Предложения? Абсолютно. Абсолютно. Останете ли в състоянието на това, което Бог всъщност ни дава? Думата радост означава всъщност на старославянски език радасти. Бог Амон Ра, Богът Слънце, дава. Той ви дава, ама обида и трас, тая чакра изключва и ви спирате да получавате. Или тук, липса на вяра в Вселената, в принципа на изцелението, на свободата. Така че на нас много ни се дава. Въпросът е ние колко сме готови да вземем.
Ежедневната смехотерапия е нещо, което в онкологията е абсолютно доказан лечебен метод и аз съм щастлива, че в България има вече такива екипи. Има излекувани пациенти, които се затварят и се изолират и само се забавляват и са в състоянието на смях. Това променя веднага клетъчния метаболизъм и е напълно доказано. Който се занимава с системата на академик Норбеков, го знае. Аз съм много и за арт-терапия. Вярвам в това, че изкуството наистина спасява и съм го виждала. И нищо не ни пречи да изглеждаме така на 102-3 години без рак. Ето това е Стоян Атанасов, който през 2006 година беше в будна кома след 5 мозъчни операции по повод злокачествен тумор. Нищо не съм правила. Бях в състоянието на разбиране на ситуацията и предписах каквото знаех. След 3 месеца на морето получих обаждане на женски глас, който беше слабо познат и ме попита: дали Стоян може вечер заедно с салатката и малко ракийка? И аз въобще не можех да разбера за какво става. Просто каза, че той е в това състояние, пазарува, ходи и в момента е така. Това за нас лекарите означава да си затваряме устите и да не прогнозираме, а за всички останали, че абсолютно всичко се лекува и този рак, и този антирак, всичко е в нас вътре. Той сега е много добре, имаме изследване на един цял мозък. И прави това. Това е ежедневието на Стоян днес. Колело, танци, туризъм. И рака наистина е това. Призив за събуждане към нещо, което си дължим, което е най-естественото им състояние. И след като кучетата и котките правят това и се гушкат, какво ни пречи? И ние. Да се обичаме по този начин.